Здравейте, аз съм Кик от WebSEO.com и това е видео номер 5 от серията WordPress за администратори. И в това видео ще разгледаме настройките, ще разгледаме инструментите и потребителите и ще коментираме кое за какво служи. Първо отиваме в настройките, като имаме няколко категории. Общи, публикуване, четене, дискусия, файлове, постоянни връзки и поверителност. Кликваме върху общи. Общи настройки, от които общи настройки можем да променяме глобалните настройки на сайта. Какво да е глобалното заглавие на сайта, какво да е краткото описание на сайта. Нека отворя, за да можете тези неща да ги виждате и направо да ги променяме в движение. Така, ето за това нещо става дума, което се визуализира и горе в браузъра. Ето това тук. Хайде. Нека напиши само думата. За производство на блок 2. Нека просто някои малки редакции да направим. И сега, когато обновим, можем да видим, че тук ни се появи думичката и тук редакцията ни се отрази, като главното заглавие се извежда и горе в лентата на браузъра. Това ни е адреса на WordPress сайта, т.е. абсолютният адрес на WordPress сайта. Тук би трябвало да пише вашия адрес, например site.com, нали, там какъвто е вашият адрес на сайта ви. Това тук първото нещо е всъщност пътя от това, което виждам в информацията, а второто би следвало да е абсолютният адрес на сайта, т.е. това е физическата локация на сайта, а това е абсолютният път, като обикновено двете са еднакви. Това е главният имейл на сайта, където биха постъпвали съобщения по подразбиране. Тук можете да включите регистрациите, ако искате всеки да може да се регистрира. И когато новите потребители се правят регистрации, какви права да имат те. Това е езикът по подразбиране на сайта. Аз съм го оставил български език. По този начин и админ панела, и потребителската част ще бъдат на български език. Часова зона. Понеже ние сме в България, съм избрал София. Ако вие живеете в друга точка на света, можете да изберете нея. Например, ако живеете примерно в Тирана, можете да изберете тази часова зона на Тирана. Формат на датата, как точно да се извежда датата, това е по подразбиране, можете, ако прецените, това нещо да изведете. Формат на часа, така се извежда по подразбиране, ако прецените, можете по този начин да го извеждате. От кой ден започва седмицата, ако искате от четвъртък да се брои за първи ден на седмицата, записвате и всички тези настройки влизат в сила и те са глобално за сайта. На опциите публикуване в сайта, това е когато публикувате ново съдържание в сайта. По подразбиране, коя искате да ви е категорията? Тъй да бъде без категория или да бъде смартфони. Нека да бъде смартфони. Какъв да е формата по подразбиране? WordPress има различни формати, стандартният е препоръчителен. Ако вие все пак искате по подразбиране, примерно имате видеоблог, можете да изберете видеоформат. Тук можете да изберете публикуване чрез имейл и отново да изберете категория по подразбиране при публикуването в имейл. И когато тук, разбира се, въвеждате данните за вашия пощенски сървър, име и парола за сървъра, кликвате записване и ще можете да ползвате тази възможност. Тук можете да прочетете инструкциите за публикуване по имейл, как точно става. Това са опциите за четене в сайта, т.е. когато някой потребител влезе във вече публикуваното съдържание, как точно да изглежда то. Сега по подразбиране се извеждат най-новите статии. Ако прецените, можете да извеждате вместо най-новите статии някаква примерна статия. Аз няма да го правя това, ще си го върна както си е, защото ми харесва така. Колко статии да се показват на страница, примерно мога да избера да са 4 в блога и 4 в RSS потоците. RSS потоците са възможност за абониране на хората. Сайтът е да се вижда ли от търсачките. Ако сме готови, махаме тази отметка и сайтът ще се вижда в търсачките. В търсещи машини от сорта на Google, Yahoo, Bing, SearchBG и така нататък. Настройки за коментари.
Тук можете да извършвате различни настройки за коментарите. Опциите можете да разгледате сами. Те са доста. Дали коментар, всеки коментар дали трябва ръчно да бъде одобрен, дали коментарите да бъдат задържани за одобрение по подразбиране и така нататък. Нали, различни интересни неща. Тук имаме настройки за файловете. Широчина и височина по подразбиране за малки изображения, за средно големи и за големи. Тук имаме опция как да се организират файловете. Аз тези опции не ги пипам, още взето, оставям си ги както са си. Постоянни връзки в сайта. Това тук контролирате как точно да изглеждат линковете на вашия уебсайт. Аз предпочитам нещо подобно да ми се извежда. Тоест име на публикация, по-простичко е и си ми харесва повече. Обикновено си го ставим по този начин. За поверителност, тук имаме страница по подразбиране, която касае поверителността. Можем да цъкнем и тази страница ще бъде използвана. Ето това нещо. Други инструменти, които имаме, това вече е секцията с инструменти, можем да си импортваме неща. Това е супер полезно, ако имаме, например, друга WordPress инсталация и си правим нов сайт, искаме да се качим с един клик сайтовете от старата, кликваме инсталиране сега и това нещо ще ни инсталира импортер, чрез който с качване на файл можем да си качим, дори да имаме, да речем, 100 000 публикации в някой друг сайт. Ето, просто трябва да си изберем файл. Разбира се, той трябва да бъде в определен формат, в определена структура и да го качим. По същия начин можем да експортваме такива файлове, например цялото съдържание или само публикации, само страници или само файлове. Ако искаме само страници да експортнем, можем от определени автори, например само от потребителя админ, дори от определени периоди, дори с определени статуси, въобще много удобно, има сумати филтри. Цъкаме сваляне на XML файла и по този начин импортваме. И това, което сме импортнали, можем, експортнали, т.е. можем да си го импортнем в друг сайт, като ползваме импортер. Ето просто цъкаме го това нещо, избираме си файла, цъкаме, избираме го и цъкаме, качваме импортване. От това сега няма да го правим. Можем да свалим и личните данни, тук в момента не са съхранявани никакви. Тук можем и да изтриваме лични данни. Това са нови възможности, свързани с последните регламенти от GDPR и те са супер полезни. И последното нещо, което искам да ви покажа, е свързано с управлението на потребителите. Можем да добавяме нови потребители. Тук можем да добавяме потребителско име. Примерно искаме да добавим Пешо. Въвеждаме му името, въвеждаме му имейла. Да речем, че това му е имейла. Тук му въвеждам име, фамилия Пешо Пешов. Интернет страница pesho.bg, не знам дали има такъв сайт, може и да има. Някаква парола за Пешо. Можем да го уведомим или няма да го уведомяваме, че сме го създали. Нали, примерно, тук можем да му дадем различни права. В случая Пешо ще бъде един най-обикновен потребител. А можем, ако преценим, да го направим и админ. Сега, готовите потребителски имена можем, т.е. налични потребители, можем да ги изтриваме. Примерно, ако преценим, можем да изтрием Пешо. Сега веднъж изтрити, мисля, че в момента нямаме опция да възстановим потребителя, така че внимавайте да не изтриете някой без да искате. И това е, което искам да ви покажа. Когато си направите профил, имате си опция този профил да го редактирате по всяко едно време. Можете да сменяте, между другото, и цветовата гама на администрацията, което е супер приятна възможност. Ето, това нещо много ми харесва. Ето, това ми харесва, ще си го оставя. Можете да смените езика специално за този потребител, ако иска да сърфира на английски или хайде, нека си на български в случая, да го показваме като... Хайде, Пешо, да го показваме като Пешо. Примерно, Пешо админа. Така, я да видим сега как. Пешо админа. Да му сменяме имейла, интернет страница, да описваме нещо. Аз съм Пешо и съм хубавец. Така, можем да сменяме картинки на потребителя, парола. Ако е влязло от множество устройства, да унищожим сесиите в тях. И така, записваме когато сме готови и нашият потребител вече
вече е готов. Така, това е което исках да ви покажа в това видео. Благодаря ви, че отделихте време и внимание да го гледате. И в следващата секция ще поговорим за какво, да, за какво ще поговорим според вас. Ще поговорим за разширенията в WordPress. До скоро!